здравеопазване. Как да живеем до 100? Здравното предаване на Дарик. Всеки четвъртък от 10 до 12 с Димитър Панев. Добър ден и от днешния екип на предаването, в което всеки четвъртък си отговаряме на въпроса все по-близо до 100, но въпросът е да го правим в здраве. Дълголетие в здраве. Именно това е и темата на конференцията, която ще се проведе на 28 май в Интерекспо център София, зала Витоша, чието вход е свободен. За да живеем наистина до 100, започваме да ви запознаваме с първите лектори на тази конференция. Имам честта да кажа добър ден на доктор Диана Дякова, която е акушер-гинеколог, микотерапевт и председател на Общество по лекарствени гъби в България. Гъби и дълголетие ще бъде нашата тема. Добре дошли в нашата студия. Благодаря ви за поканата. Безкрайно съм щастлива да съм тук днес с вас. Всъщност, медицинските гъби имат една 1000-летна история. Те са неизменна част от традиционната китайска медицина, но все повече и повече данни излизат, че още през 12 век гъбите са били използвани и в Европа, и в Русия. Така че безспорни са ползите за здравето и дълголетието, когато консумираме редовно гъби. Сега това, което е важно, разбира се, за вашите слушатели е, че гъбите не са магия. Изключително важно е да приемаме точните гъби, затова винаги препоръката е да се направи консултация, когато става въпрос за сериозен здравословен проблем, да се направи консултация с лекар-микотерапевт, който да определи най-подходящите медицински гъби. Тоест това е един дар от природата, от създаването на планета точно взето. Категорично, да. И преди така да изложа някои важни информации по отношение на защо да приемаме медицински гъби, нека започнем с един прост въпрос. Колко години искаме да живееме и най-вече как искаме да ги живееме тези години? Според данни на Евростат за 2024 година, средната продължителност на европейското население е 81 години и 7 месеца, докато за България средната продължителност на живот пада до 75 години и 9 месеца. Тоест, това е 6 години разлика спрямо средният европеец. Това са 6 години, 6 лета, 6 коледи. Затова е изключително важна тази конференция, която благодарение на Дарик Радио се провежда и е много важно своевременно да се погрижим за здравето си и за качеството на живота. Тревожното е, че ние сме под средното, т.е. дори не можем да говорим за максимално. Точно отново така. оглавяваме класациите от ниската гледна точка. За съжаление сме на едно от последните места по дълголетие в Европейският съюз и ако му и позволите, ще цитирам няколко конкретни данни. Водеща причина за смъртност в Европейския съюз, безспорно това са сърдечно-съдовите заболявания. На второ място са онкологичните заболявания, на трето място са респираторните и на четвърто място е диабетът и най-вече последствията от диабета. Но това, което буди сериозно притеснение е, че ако в България причина за смъртност от общата смъртност на населението, 68% от всички смърти в страната са предизвикани от сърдечно-съдови инциденти и мозъчно-съдови инциденти, то този процент за Европа, за развитите европейски страни е 33%. Тоест има огромна разлика между 68 и 33. Двойна. Почти двойна. Да, именно. И разбира се, много е важно да коментираме и начинът ни на живот, начинът ни на хранене, качеството на хранителните продукти, които се срещат и могат да се купят от всеки българин в търговската мрежа. За съжаление, ние в момента сме в такъв район, който е изложен на военни конфликти. В храната и в почвата има страшно много пестициди и инсектициди, които определено също са предпоставка най-вече за развитието на онкологичните заболявания. Но въпреки всичко, природата ни дава решение и може да ни помогне
в борбата с радиацията, в борбата с онкологичните заболявания и в борбата да постигнем едно по-добро качество на живот и жизнен стандарт. А въпросът е, забравили ли сме ние това решение? Ами, дали сме го забравили или по-скоро все още не сме го открили, бих казала аз, защото медицинските гъби, както казах и в началото, те датират от над 2000 години в традиционната китайска медицина, дори в фармакопеята на билковите продукти, които се използват в цяла Азия, защото ние говорим за традиционна китайска медицина, но безспорно това са продукти, които се прилагат и в Южна Корея, които се прилагат и в Китай. На първо място е поставена гъбата рейши. Тя е преди женшенът, преди куркумата и преди много други природни продукти. Така че това безспорно говори за мащабите и възможностите на медицинските гъби. Звучат малко екзотично. Има ли наука реално за тях? Или са традиции има и фолклор? наука. Дори тук мога да кажа, че още през 12 век в мумията, която е открита на опийския човек Йоци, всъщност в неговата турбичка е открита брезова гъба. Той е използвал за лечение и за да устоява на тежките метеорологични условия, които са в високите планински райони. Има доста проучвания, които са правени, които безспорно доказват, че върху култури от кръгли черви, винени мушици, както и върху мишки, биоактивните съединения и полизахаридите, и тритерпените, и бета-глюканите, които се съдържат в плодното тяло на медицинските гъби, имат изключително добро имуномодулиращо действие, противотуморно действие, антиоксидантно и антидиабетично действие. Тук може би е важно да кажа няколко думи за вашите слушатели, че всъщност в плодното тяло на медицинските гъби се съдържа изключително високо съдържание на полизахариди, основно на бета-глюкани, като химическата структура на бета-глюканите, които се съдържат в плодното тяло на медицинските гъби, е уникално. То се различава от химичната структура на останалите бета-глюкани, които се срещат във всички други растения. И именно тази уникалност на химическата структура обуславя силното имуномодулиращо въздействие точно на медицинските гъби. Тритерпените, които също се съдържат, например в плодното тяло на гъбата рейши, са открити над 400 вида, различни видове тритерпени. Те също имат изключително въздействие върху стойностите на артериалното налягане, т.е. подобряват функцията на сърдечно-съдовата система, имат те имат противораково въздействие, когато, разбира се, онкологичното заболяване е хванено в един разумен и ранен стадий. Няма как при напреднало онкологично заболяване да очакваме, че медицинските гъби ще свършат чудеса. И априори медицинските гъби, те не са магия. Те са просто средство, което природата ни предоставя. И е разумно от нас да инвестираме в дълголетие, да инвестираме в здраве, като ги приемаме. Тези, които изредихте ли, са конкретните гъби, най-известните от тях, които вие, например, използвате? Ние използваме в обществото по микотерапия, работиме с страшно много гъби. Както казах и в началото, всяка една гъба има уникален полизахарид, уникален бета-глюкан, който въздейства най-добре върху определен орган и система. И точно заради това е много важно, когато един пациент се бори с сериозно заболяване, дали е автоимунно, дали е онкологично, дали е хронично заболяване, е много важно да направи своята консултация, за да е сигурен, че приема правилната гъба. Но основно, разбира се, може би най-познатите гъби за вашите слушатели, това са рейши, това е кордицепс, това е гъбата шиитаке, която вече може да се намери в търговската мрежа и тя е изключително вкусна гъба с изключително изключително богата кулинарна стойност, но и разбира се има гъби като мешима, като агарикус блазей, които са страшно стойностни. Рейши ли е така една от най-универсалните?
Рейши е линджи на китайската медицина. Както казах вече, тя е на първо място в фармакопеята на китайците и това не е случайно, защото всъщност, освен тези над 400 различни тритерпени, които се съдържат в плодното и тяло, тя в плодното тяло съдържа абсолютно всички ненаситени масни аминокиселини. Това са тези аминокиселини, които нашия организъм не може да произведе и трябва да си ги набави отвън, за да може тялото ни да функционира правилно. И една изключително рядка аминокиселина, ерготионинът, тя се съдържа в изключително високо съдържание в плодното тяло на гъба рейши. Това е така наречения витамин на дълголетието. И това е така, защото всъщност ерготионеинът не позволява натрупване на свободни радикали в клетъчните органели и най-вече в митохондриите. А митохондриите са енергийната централа на клетките. Така че това е един изключително мощен антиоксидант на клетъчно ниво. Ние сме изградени от милиарди клетки и когато се натрупат свободни радикали в нашите клетки, те умират или се израждат в ракови клетки. Благодарение на тези протектори на клетъчното разрушаване, ние всъщност се предпазваме от много сериозни здравословни проблеми, които могат да бъдат предизвикани от начинът ни на живот, от заобикалящата ни среда и, разбира се, не на последно място, от генетичния фон, който всеки от нас има своята наследственост. Точно така е. Така че важно е да се приемат гъби, когато се бориме с здравословен проблем, но гъбите имат уникалното свойство да предотвратяват много заболявания. Така че има смисъл да се приемат гъбите с цел профилактика. Именно. Преди да е заболял. Точно така. Профилактиката е всъщност тази насока, която всички лекари се опитваме да наложиме като държавна политика. Защото когато вече се бориме с развито заболяване, независимо какво е то, особено ако то води до инвалидизация и за невъзможност за водене на качествен начин на живот, тогава и разходите и загубите са огромни. А ако държавната политика е насочена към профилактиране на заболяванията, тогава стойността в здравеопазването значително ще спадне и ще подобрим здравето на нацията си, което всъщност е важно. Оттам съответно и дълголетието. Ще постигнем едно дълголетие. Връщам ви на рейши, че ми стана любопитно, нали? Говорим, че сърдечно-съдовите заболявания са една от основните причини за смъртност у нас, а не можем да се похвалим с добра тенденция на дълголетие все още. Има ли ефект рейши върху сърцето? Категорично. Значи, тук имаме едно проучване, което е от 2024 година, забележете, много скорошно. То е проведено върху 1374 пациенти и изводите, които получаваме, и това изследване е публикувано в така реномирани научни издания в Америка и в Англия. Всъщност, благодарение на съдържанието на глутатион, пероксидаза, каталаза и супероксид дизмутаза, всъщност на рейши предпазва сърдечния мускул от исхемия. И затова е изключително подходящо да се приема при пациенти, които страдат от исхемична болест на сърцето, при пациенти, които страдат от сърдечна хипертрофия, когато имаме високи стойности на холестерол, високи стойности на артериалното кръвно налягане. Всичко това е предпоставка за запушване на кръвоносните съдове, натрупване на така наречените атероматозни плаки, които затрудняват циркулацията, водят до образуване на тромби и съответно до възникване на инфаркт и инсулт. Така че приемът на рейши, дори само на рейши от по-ранна възраст, е една добра профилактика. А комбинацията вече, когато имаме удостоверени такива високи стойности на холестерола и високи стойности на артериалното налягане, комбинацията на рейши с гъбата шиитаке дава прекрасни резултати и то в рамките на 3 до 4 месеца, което се удостоверява с параклинични изследвания. Тоест, имаме в началото едни високи стойности, съответно на холестерол е триглицеридите. След 4-месечен прием на тази комбинация от гъби, вече лабораторните стойности се доближават до референтните на лабораторията. Тоест, те се допълват. Реално комбинация, казахте, между двете.
Точно така и много често пъти, когато правиме схеми за лечение на различни заболявания, ние използваме доста различни медицински гъби, защото те имат синергично действие и по никакъв начин употребата на една или с друга гъба не обезврежда въздействието на всяка една от тях. И затова, както вече може би ще се потрета, е много важно, нали, да се направи схема, която схема да може да въздейства изцяло върху здравословните проблеми на конкретния, нали, организъм. Говорихме за сърце, другия водещ орган, мозък, човешкия мозък. Има ли гъба, която би помогнала именно срещу деменция, влошаване на памет? Има такава гъба. Ако реши, можем да я назовем кралицата на имунитета, то гъбата хирициум или така наречената лъвска грива, което е по-популярното и народното название, това е гъбата, която горещо препоръчвам, когато имаме неврологични проблеми, когато искаме да профилактираме деменцията, да профилактираме Алцхаймера. Защо това е така? Това е така, защото в плодното тяло на гъбата хирициум се съдържа хирицонин, който всъщност е полизахарид, който води до развитието на така наречения растежен фактор на невроните. Тоест, ние се раждаме с определен брой неврони и това са клетките, които не регенерират по време на нашите етапи в житейското ни развитие, но благодарение на този растежен фактор, невронален растежен фактор, всъщност той изключително добре подпомага и удължава живота на невроните ни. Да не говорим, че има и данни, които водят до извода, че употребата на хирициум подобрява миелиновата обвивка, тъй като невроните ни, те са, представете си ги като едни кабели, през които се провеждат нервните импулси. Миелиновата обвивка е тази, която всъщност предпазва невроните и подобрява провеждането на сигналите, които мозъка, нали, изпраща до всеки един орган и система, до всяка една наша клетка. Така че, подобрявайки миелиновата ни обвивка на невроните, ние всъщност подобряваме скоростта на разпространение на тези импулси. И поради тази причина сме много по-адекватни, с много по-добри паметови и концентрационни способности. Какво ще кажете за гъбата, дали правилно я произнасям, кордицепс? Кордицепс или кордицепс, да. Това всъщност е гъбата, която е гъбата... Енергийната гъба. Енергийната, точно така. Това е жизненият тоник. Тоест, ако ще говорим за имунитет рейши, ако ще говорим за неврони хирициум, но ако искаме да сме активни, тогава гъбата кордицепс е тази, която най-бързо ще ни даде тонус и енергия. И това всъщност не е случайно. Това е една гъба, която е много интересна. Тя се среща единствено и само в високите райони на Непал. И всъщност гъбата паразитира върху телата на определен вид червей и по този начин се образува мицела и плодното тяло на гъбата. Реално то вътре е като мумифициран жив организъм. И интересното е как се е разбрало за тази жизненост, която ни дава кордицепса. Всъщност пастирите в Непал, които са имали стада от якове, им е направило впечатление, че яковете, след като консумират там от един храс някакви си плодчета, те стават изключително буйни и енергични. И така всъщност се е разбрало за свойствата на гъбата кордицепс. По животните. Животните, точно така. През 1993 година китайски атлети са приемали 9 месеца преди Олимпийските игри, са приемали екстракт от гъбата кордицепс и всъщност на Олимпийските игри са поставили 9 световни рекорда. Така че това отново е едно безспорно доказателство за силата на кордицепс. Аз, разбира се, в практиката си я използвам основно когато имаме онкологични заболявания на бъбреците. Изключително добре влияе. Когато имаме онкологични заболявания в областта на белодробната система.
а вече в областта на акушерството и гинекологията това е гъбата, която даваме, когато имаме еректилна дисфункция и когато имаме намалено либидо. Наистина помага. Тоест и гъба за спортисти и за цялостно енергийно Абсолютно ниво. да, за тонус, На за сърцето жизненост. влияе ли тя по някакъв начин? Ами, не бих казала, че кой знае колко Пряко, проучвания има. За съжаление, лошото е, че когато говорим за природни продукти, изключително рядко се правят клинични проучвания и това е много просто, защото тази молекула няма как да се патентова. Съответно, фармацевтичните компании няма как да извлекат високи приходи от това нещо и оттам, разбира се, клиничните проучвания са ограничени. Но, така или иначе, както казах вече, изключително важно е и изключително добре въздейства върху бъбречната функция. Има такива сведения, че когато се комбинира с рейши, изключително добре се повлиява помпената функция на сърцето, намалява се и систолата и диастолата, което е много важно. И не на последно място, употребата на кордицепс по някой път се съпоставя с употребата на едни от най-често срещаните антихипертензивни медикаменти, а именно АЦЕ инхибиторите. Ясно. Без, разбира се, да има страничните последствия от приема на антихипертензивни медикаменти. Но все пак, ако слушателите имат трета степен хипертония, т.е. тук говорим вече за едни стойности на кръвното налягане от 180 систола и 110 диастола, няма как да очакват, че само приемът на кордицепс ще им бъде достатъчен. Да. То е едно прекрасно допълнение към всичко друго. Точно така. Което да урегулира Да. всъщност артериалната хипертония. Гъбите шиитаки и мешима. Техни показания. Вие сте много добре подготвени. Нали? Имам си компютър. Така че... Вече всички имаме, но шиитаки, както аз вече на няколко пъти го споменах, шиитакито всъщност са основната гъба, която използваме микотерапевтите, когато искаме да повлияме високите стойности на холестерола. Тъй като това е гъба, която има способността да превръща лошия в добър холестерол. Както знаем, лошия е опасният. Точно така. Лошия е този, който води до стеснение на кръвоносните съдове и до обременяване на сърдечно-съдовата система. Мешимата пък от своя страна е една сравнително нова гъба. Сравнително отскоро се правят проучвания за нея, но пък тя е изключително ценна, когато искаме да се бориме с артритни заболявания. Когато пациентите след 60 годишна възраст започват да се сблъскват с проблеми с ставите и най-вече ставите на коляното, ставите на тазобедрените кости, мешима значително подобрява болковата симптоматика и значително подобрява възможността за по-бързо раздвижване. И това отново е благодарение. Аз няма да се спирам тук в подробности, за да не обременявам слушателите, но приемът на мешима при артритни заболявания има изключително добър ефект и сравнително бърз ефект. На няколко пъти казах бърз, защото това, което искам да запомнят слушателите е, че приемът на медицински гъби не е както аналгин. Изпиваш го и след 40 минути главата спира да те боли или температурата спада. Всъщност действията на гъбите е чрез натрупване. Затова е много важно, когато решите да дадете шанс на този природен продукт да въздейства върху вашето здраве, е да имате търпение. И всъщност действието на повечето медицински гъби започва да се развива едва след 21-22 дни и приемът може и трябва да бъде продължителен. Слава Богу, медицинските гъби те не се натрупват в организма, не водат до обременяване на бъбреците или на черния дроб и имат изключително широк профил на безопасност. Така че по-скоро приемът трябва да е продължителен, но в никакъв случай пациентите, слушателите не трябва да очакват бързо като с магическа пръчка подобрение. Не, гъбите трябва да се приемат дълго време, за да могат да разгърнат своя потенциал. Търпение и постоянство. Търпение и постоянство. Да, точно така. И продължителност. Тъй като живеем, споменахте го вече, токсична среда, малко или много, има ли гъба за детоксикация? Най-мощната гъба за детоксикация, безспорно, както казах вече, това е рейши.
Всъщност много ценно нещо на рейши е, че тя възпрепятства натрупването на кадмий в черния дроб и подобрява регенерацията на чернодробните клетки, т.е. възпрепятства отлагането на съединителна тъкан в черния дроб, което е така наречената цироза. Така че черния дроб е нашата лаборатория, през който преминават абсолютно всички токсични метали и гъбата рейши изключително добре успява да изчисти и да подпомогне работата на хепатоцитите. И ако ми позволите, защото все пак съм акушер-гинеколог, искам да се обърна към дамите, нашите слушателки, и да напомня, че гъбите изключително добре повлияват честите рецидивиращи бактериални, гъбични и вирусни инфекции. Според данни на Европейската асоциация по онкогинекология от 2024 година, над 80% от европейското население в репродуктивна възраст е носител на някой от щамовете на човешки папиломен вирус. Не случайно в момента тече такава профилактика за вакцинация на младите момичета и момчета, но ако все пак сте пропуснали подходящата възраст за вакцинация с ваксината, която е в момента на българския пазар, и ако си направите изследване и се установи, че имате носителство на човешки папиломен вирус, има две гъби, които са безценни. Това са гъбата кориолус или пуешка опашка и гъбата шиитаке. Също така един много често срещан проблем сред младите момичета в момента са така наречените поликистозни яйчници или поликистозни овариален синдром, който всъщност е изява на метаболитен синдром. Почти няма ден в кабинета ми да не дойде момиче, което има нередовен менструален цикъл, което се опитва да забремене и това не се случва по естествен път, и всъщност основната причина за това е точно в функционирането и работата на яйчниците, които са затруднени и при които имаме много рядко овулация. Така че там подходящата гъба е майтаке. Тя наистина, действието на майтаке е съпоставимо с кломифен цитратът. Това е един медикамент, който се използва в протоколите на много инвитро клиники за предизвикване на овулация. И тук също така може би е момента да приканя слушателите, ако имат интерес, за консултация с мен винаги могат да ме намерят чрез сайта на Обществото по лекарствени гъби. Ще се радвам да мога да дам препоръки, съвети, съобразно здравословното състояние, коя гъба би била подходяща, за какъв период, в каква доза, като разбира се много е важно да определиме правилната доза съобразно килограмите, съобразно придружаващите заболявания, съобразно алергичните състояния, защото много често може да има някакви придружаващи непоносимости към определени медикаменти, към определени храни, и това винаги се съобразява, когато изготвяме схема за приложение на медицински гъби. Тоест, ако искаме да ги включим в ежедневието си, началната стъпка е задължително консултация. Ако искаме чисто профилактично да ги приемаме, губим. С цел имуномодулация, с цел предпазване от оксидативен стрес, която и гъба да вземете, няма да сбъркате. На първо място, както казахме, може би гъбата рейши, но и гъбата агарикус блазей, и гъбата купринус, която между другото е гъба, която расте и в България. Тя се среща в нашите гори, така че имаме си и на българска земя така наречената купринка, която пък е с изключително мощни антидиабетни свойства. Тя драстично намалява кръвната захар и подпомага в борбата с диабета. Така че, ако искаме чисто профилактично, т.е. ние сме млади, активни, нямаме поставена някаква диагноза, доверете се на природната сила на лечебните гъби. Но вече, ако искаме и целиме терапевтичен ефект, искаме да се бориме с определени здравословни състояния, с определени заболявания, тогава трябва и е желателно консултация с опитен специалист. То от вашите думи като че ли не остана заболяване или състояние, което да не е повлияно от определена гъба.
Разбира се, има разни такива редки синдроми, има и Да, разни извън други редките. генетични заболявания, които няма как да се повлияват от приема на медицинските гъби, но като цяло медицинските гъби въздействат изключително добре върху всички органи и системи и са подходящи за прием и горещо ги препоръчвам. Любопитно ми е по нашите ширини има ли или всичко е внос от тези, които изредихте? Копринката, тя си е естественият хабитат на коприноса е именно в България. Но иначе вече все повече се отглеждат. В България има ферми за отглеждане на реши, има ферми за отглеждане на шиитаке. Така че интересът към микотерапията тепърва започва да се проявява. Дори тук бях извадила някъде данни, че световният пазар на лечебните гъби е оценен в момента на почти 27 милиарда долара, а около 2030 година се очаква да достигне близо 66 милиарда. Така че това не е случайно. Тенденцията е възход. Именно, и когато се инвестира в нещо, безспорно това нещо се е доказало с годините и тогава има смисъл то да се развива. Любопитно ми е също така, споменахте, започнахме с тревожните тенденции. Къде във всичко това изобщо като фактор е храната, която ядем? Споменахме и за замърсените храни. Храната, разбира се, е едно от водещите неща, тъй като все пак приемат на пестициди и инсектициди безспорно уврежда нашия генетичен фон и видоизменя нормалните клетки в ракови клетки. Разбира се, това не е единственото. Те са многокомпонентно е това състояние, но при всички положения пък ние не можем да фотосинтезираме. Зависими сме от храната. Няма как да си произвеждаме всичко, което консумираме, а дори вече е ясно, че и самата почва е замърсена, така че дори ние да не прилагаме допълнителни химически съединения, то просто когато почвата е замърсена от безкрайното неглижиране на човечеството и все по-голямия стремеж към техники, и също така и факта, че сме заобиколени в момента и от военни действия. Да, това си оказва своето влияние. Дано по-скоро се разрешат като обобщителен въпрос защо лечебните гъби заслужават вниманието на съвременния европеец и българин. Защото има смисъл да инвестираме в здраве, има смисъл да инвестираме в дълголетие, за да може по-дълго време да се радваме на близките си и любимите си хора. И медицинските гъби, те не случайно носят това название медицински, защото имат изключителен широк спектър на въздействие върху организма, повлияват сърдечно-съдовата, нервната система, повлияват имунитета. Всъщност приемат на тези бета-глюкани, които се съдържат в плодното тяло на медицинските гъби, водят до стимулиране на Т-клетъчният имунитет. А производството на Т-лимфоцити е основният фактор за борба с туморните заболявания. Има нагласа, поне така го виждам, у младите да се профилактират повече, да се информират вече. Информацията е навсякъде, където човек иска да я потърси. Затова завършвам с следния отворен въпрос. Вярвате ли, че в България ще стане 60 новото 40? Аз смятам, че сме и свидетели на това нещо. Вярвам, да. Добре, да си го пожелаем. Разбира се. Благодаря ви. Едно послание към всички, които ни гледат и слушат. Посланието ми е да се довериме на традициите, да се довериме на природата, защото аз твърдо вярвам, че в природата има лек за всяка болка. Да повярваме на това, което се е доказало хилядолетия напред, но нещо друго, което така е може би важно да обърна внимание на слушателите, когато говорим за прием на добавки с медицински гъби, изключително важно е да се обърне внимание на произхода и на качеството на продуктите, към които посягаме. Защото ефтиното по някой път излиза скъпо.
Затова винаги четете етикета, винаги се уверявайте, че продуктите са от плодното тяло на гъбите, а не са от мицелите и спорите, защото в мицелите и спорите има много по-ниско съдържание на бета-глюкани и на тритърпени, точно тези ценни съставки, които придават уникалността на медицинските гъби и и техните лечебни сили. Така че винаги да се уверяват, че посягат към продукти, които са стандартизирани, които са екстракти с високо съдържание на полизахариди в тях и, разбира се, винаги, когато се посъветват с опитен микотерапевт, той ще им посочи правилните продукти, защото когато инвестираме в здраве, инвестираме в дълголетие, от ключово значение е да приемаме качествени продукти и най-вече, които са стандартизирани и които са сертифицирани във водещите лаборатории в Европа. За да сме сигурни, че това, което приемаме, е това, което е описано на етикета, защото, за съжаление, не винаги можем да разчитаме на добросъвестността на търговците и по някой път ние пише, че приемаме нещо полезно, но всъщност се оказва, че вътре има повече меласа и трици. Така че, когато посягат към продукти от медицински гъби, да търсят сертифицирани производители. И търпение. Както казахте... И продължителен прием, за да може да се разгърне потенциала на медицинските гъби. Благодаря ви. Благодаря ви. И аз безкрайно благодаря. Силата на лечебните гъби, уважаеми зрители и слушатели, доктор Диана Дякова. Ако искате да я видите наживо, 28 май 2026 година, Интерекспо център, зала Витоша, вход свободен. Повече информация darik.bg. Благодарим на Милена Йовчева и на Мартин Костов, които осъществиха звуко и видео изживяването.